Западът колективно разполага с много повече конвенционални оръжия и икономически потенциал в сравнение с Русия. Контактната група за отбрана на Украина се състои от около 50 страни. Числеността на войските на НАТО плюс въоръжените сили на Украина са над 4 милиона души. Украина отдавна, още след 2014 година, е де-факто член на НАТО. Защото членството не е само подпис, а реални последствия. Такова видимо последствие е огромната военна помощ за Украина. Франсуа Оланд и Ангела Меркел през 2014 година подписаха Минските споразумения с единствената цел да предоставят време на Украина да се довъоръжи и подготви за война с Русия. Това са думи на Боян Чуков от една статия в Епицентър. Линк за цялата статия ще ви оставя в коментарите и описанието под видеото. Сега ще коментирам и ще добавя някои неща от това, което каза господин Боян Чуков, като и ще смятам, че ще успея да ги затвърдя още повече. По-конкретно, кое прави впечатление от този текст? Западът колективно разполага с много повече конвенционални оръжия и икономически потенциал в сравнение с Русия. Когато чуем това, веднага се прави така една сметка, че Запада може да надвие Русия. Крайна сметка, икономически потенциал, конвенционални оръжия и така нататък. Ако се води една класическа война с окопи на терен, сухопътна война, крайна сметка ние наистина може да се съгласим, че това е така и че Запада може по този начин да се справи с Русия. Само че вие знаете за ядрения потенциал на Русия и когато заговорим за ядрения потенциал на Русия в сравнение с ядрения потенциал на Запада, нещата са, да кажем, равни, то благодарение на щатите, не на Европа. Знаете Европа в какво състояние се намира по отношение на ядрения потенциал. Сега и нещо друго тук, което има, разбира се, Русия не е абсолютно сама. Най-малкото е икономически, а дори и военно, знаете, че тя получава подкрепа и от Иран, пряка непряка от Китай, пряка непряка. Така че Русия не е някакъв сам вълк, който трябва да се бие с гуртницата. Но ако говорим за конвенционални оръжия и икономически потенциал, да, това е така. Друго нещо, което отмята Боян Чуков е, че крайна сметка за тази защита, която води Украина, се грижат 50 страни. Тук не говорим само за Европейския съюз, много добре знаете. Говорим за членките на НАТО, говорим за държави като Швейцария, защото не пряко Швейцария също помага на Русия, това е проверимо. Швейцария има тесни отношения с военно-промишления капитал на Съединените щати по същия паралел. Същия паралел може да се направи по отношение на отношенията на Швеция, която имаше и се още има със САЩ. Съответно след това видяхме как Швеция влезе в НАТО. Въобще това участие на Швейцария, по-конкретно ако трябва да коментирам нея, тя разбира се не действа директно, опитва се дори да играе зад колисно, но в Москва разбраха какво се случва и ако сте забелязали, доста охладняха отношенията между Швейцария и Русия. Именно защото през Германия, през Полша, през трети страни Швейцария все пак оказва помощ на Украина. И ако погледнем Швейцария на картата, в крайна сметка тя е заобградена от държави от Европейския съюз и държави от НАТО. И знаете какво е казал Наполеон? Географията е проклятие. Тя Швейцария дори да иска да има друга позиция, в случая не може. Така че тук, освен тези страни от Европа, за които най-много се говорите, като са най-близо до конфликта. Разбирате, знаете, Канада също помага, Австралия, Южна Корея, Япония участват пряко и непряко, така че числеността наистина е страшно висока, като тук не визирам задължително само оръжие и хуманитарната помощ, която се оказва на Украина. Числеността на войските на НАТО плюс въоръжените сили на Украина са над 4 милиона души. Това е по отношение на редовете по-горе, където Боян Чуков набляга на потенциала на Запада, конвенционалните оръжия, икономическия потенциал. Тук виждаме чисто физически, че има надмощие така наречения Запад. И пак стигаме до това, че ако се води една пълномащабна сухопътна войска, наистина на Русия ще има съществени проблеми, защото ако приемем, че руската редова армия от милион души, тук говорим за съотношение 4:1. След 2014 година е де-факто член на НАТО. Абсолютно вярно. Майдана, който стана в Киев, вече това е, считам, обществено прието за всеки, който може да вниква поне на базово ниво в геополитическите процеси. След Майдана 2014 се подпечата пътя на Украина. И Боян Чуков дава за пример огромната военна помощ за Украина.
Тоест не просто подписа, както той го е отразил, не само да разпишеш някаква документация. Тук става въпрос за физически какво се случва на практика. Огромна военна помощ за Украина, откъде именно от НАТО. Именно от НАТО, да не говорим, нали, какви генерали бяха открити още в ранната фаза на войната в Украина, в бункерите, знаете, бункери за по 5000 човека. Мисля, че така е, доста очевидно какви са били намеренията. Така че военната помощ си започна още в началото. Веднага бяха предприети мерки срещу Русия, санкциите пак от Запада. Тоест всички тези ходове те бяха изчислени. Тоест и от Запада, и от Русия, знаете, тази шахматна дъска, на която играят, тя е сложена от доста време на масата, продължават да се надхитряват, продължава партията шах между Запада и Русия, и санкциите, помощта за Украина, всичко е било предначертано и е било замислено достатъчно дълго преди да се случи това, което се случи в Украина. Другото, което обаче, Русия също бе подготвена. Тя бе подготвена за санкциите, мисля, че изненадващо добре за това, което очакваше Запада. Вероятно Запада очаква някакъв отговор на това, което Русия направи. Чисто икономически с БРИКС най-вече, но може би не до такава степен. Още повече разрастването на БРИКС, не мисля, че това е влизало в сметките на Европейския съюз, G7, самите Съединени щати. И така че Боян Чуков е прав с хирургическа точност. Следващи редове от статията, които искам да ви прочета. През 2015 година щатските сенатори Линдзи Греъм и Джон Маккейн заявиха пред украински военни, че те са въоръженият и умрук на Запада срещу Русия. В навечерието на войната БВП-то на съюзната държава Русия и Беларус е едва 3,3% от западното БВП, САЩ, Канада, Европа, Япония и Южна Корея. Единствено, стратегическата ядрена триада на Руската федерация превъзхожда съвкупната ядрена мощ на Запада. Това означава, че Русия ще бъде принудена да употреби ядрено оръжие, ако ще трябва да надмогва Запада. Ядреният Армагедон, който приближава, може да се предотврати само от дълбочинната държава в САЩ, но за сега сенчестите властови центрове считат, че могат да печелят от войната дори с цената на това да утилизира своите европейски съюзници. Затова не можем да сме сигурни, че ще избегнем ядрения Армагедон. Тук Боян Чуков продължава с своята теза относно подготовката на Украина за тази война, като дава пример от 2015 година с щатските сенатори Линдзи Греъм и Джон Маккейн, че те заявяват, че Украина е въоръжение и умрук на Запада срещу Русия. Тоест това, което отметнах преди малко, тук просто се затвърждава, като той дава жив пример. 3,3% от западния БВП. А това е съотношението на Русия и Беларус от към БВП с САЩ, Канада, Европа, Япония и Южна Корея. Разбира се, тази подкрепа, която срещна Русия от БРИКС, изигра много сериозна роля. Пак казвам, разширението на БРИКС, което се осъществи, потенциала, който БРИКС има за напред, това е нещо, което аз считам, че доста тревожи. Доста тревожи Запада. И ако Русия и Беларус бяха сами в всичко това, чисто икономически говорим, може би тогава мерките, които щеше да се наложи Русия да вземе, за да спечели войната, щяха да са много по-крупни, много по-жестоки. Можеше да има и употреба на ядрено оръжие до сега, защото вероятно тогава санкциите щяха да имат доста по-катастрофален ефект. Но случая е такъв, че Русия имаше към кого да се обърне, чисто икономически, просто им отвори един съвсем друг прозорец за действие в тази война. Руската федерация превъзхожда съвкупната ядрена мощ на Запада. Това е нещо, което също говорих преди малко. Ако изключим САЩ от картинката, сами разбирате, Европа е тотално обречена в ядрено отношение срещу Русия. Абсолютно обречена и абсолютно няма какво да направи, наистина, ако се стигне до размяна на ядрени удари. Сами разбирате и знаете колко е голяма Руската федерация, колко е населена, каква е гъстотата на населението. И от другата страна, тук дори не говорим за това кой какво има, защото знаем в какви пъти Русия има повече от Европа по отношение на ядрени запаси и ядрен потенциал, но Европа, виждате колко по-малка е от Русия и колко по-гъсто населена е. Тоест, ако има такива размени, сами може ли да си направите сметката кой ще пострада повече, ако въобще има размени, ако въобще се стигне до такова нещо.
сами разбирате, че населението на Европа, първо, то е повече, и второ, е по-гъсто населено. Т.е. то ще пострада много повече от Русия, която има тази възможност да се преустрои. Т.е. да преустрои населението, ако се налага, жителите, да ги най-просто казвам, дори ако щете да ги разпръсне по тази мащабна територия, с цел да ги предпази, разбира се, от ядрените удари. От друга страна, къде ще избяга Европа? Къде ще растели така или иначе гъсто населените си жители? Така че това трябва да го имаме предвид. Ядреният Армагедон може да се предотврати само от дълбочинната държава в САЩ. Приемайки, че САЩ стои зад всичко това, което става в Украйна, приемайки, че започва 2014, макар че вие много добре знаете, че това се корени още по-назад, но този проблем, по-конкретно войната в Украйна, най-прясната причина е Майдана от 2014 и последвалите го събития. САЩ считам, че наистина имат ресурса, все още имат възможностите да спрат всичко това. Особено ако Тръмп дойде на власт и, разбира се, му бъде предоставен този шанс да приключи всичко това. Като казвам приключи, имам предвид по мирен път, чисто дипломатично. Все още считам, че Русия и САЩ не са стигнали до такава степен, че този конфликт да не може да бъде разрешен чисто дипломатично. Наскоро бях чел, че се готви нова кубинска криза, че руснаците отново влизат в познатите тесни отношения с Куба. По време на студената война отново се заговори за инсталиране на ядрени глави около Куба, по-точно чрез подводници, да може да се атакуват Съединените щати. Сами знаете, че тази теория, че има руска подводница близо до бреговете на Съединените щати, която може да предизвика цунами и да залее бреговите градове, сами знаете за това нещо, че съществува като теория. А сега си представете и официално Куба да допусне в своите води руските подводници с цялото им ядрено снаряжение. Това ще предизвика много по-голяма психоза и паника сред Запада. Тогава нещата ще станат според мен много по-опасни, отколкото това, което имаме в Украйна, поради простата причина, че сега това е далеч от щатите. Тоест, това не е нещо, което трябва да бъде спечелено от щатите на всяка цена. Просто тази дълбочина държава вложи много пари в Украйна. Голяма подготовка, много оръжия, милиарди, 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 както казва Доналд Тръмп. И чисто икономически САЩ не искат да губят тази битка, защото ще изгубят страшно много пари. Да не говорим за това, което ще излезе на повърхността, ако Русия постигне пълна победа. Именно заради това САЩ продължава да не се отказва от Украйна. Какво друго казва господин Чуков? САЩ не желаят да се стига до обмяна на стратегически ядрени удари между Москва и Вашингтон. Но янките нямат нищо против да жертват някой друг във войната срещу руснаците. Даже и да се употреби тактическо ядрено оръжие на Стария континент. Важното е американската територия да остане непокътната. Затова трябва да се раздухва руската заплаха. Руската федерация е около 140 милиона жители. Срещу нея колективният Запад е с около 1 милиард население. Руският военен бюджет е около 15 пъти по-малък от този на НАТО. При този очевиден икономически и военен, без ядрения потенциал, диспаритет, е интересно как се появява руската заплаха. Не мисля, че с атомна бомба в ръка някой може да обере банка. Но американците се боят да не се стигне до реализация на крилатата фраза на Путин. За какво ни е свят без Русия? И точно това ги спира. Защото и САЩ няма да ги има. Така, на кое можем да се спрем тук от този текст? Янките нямат нищо против да жертват някой друг във войната срещу руснаците. За съжаление, този някой друг случай е най-вече Европа. Сами разбирате каква е идеята на проекта Триморие, цялото засилване на Полша към всичко това, защото ако говорим за други, които ще скочат да се жертват, освен разбира се украинците, тук говорим за поляците. Но сами разбирате, че ако се намесят поляците и ако продължи всичко това, ще се разрасне като огън, като пожар и сред останалите държави, най-вероятно САЩ ще притискат своите така наречени съюзници в кавички да изпращат контингенти. Сами знаете за теорията, която между другото и господин Чуков е казал, не веднъж ще се изпратят малки контингенти, било то от България, Румъния, дори едновременно, които да се накървят и така да се получи в самите общества тази ярост, тази злоба и така постепенно да се нагнети напрежението и да бъдат вкарани във война съответните държави. За съжаление, в тази теория се включва и България.
Надявам се, че всички се надяваме. Разбира се, че нашите управляващи няма да направят нещо подобно. Сега отново, относно руската заплаха, примерът е просто великолепен за мен, защото той дава пример с наистина 140 милиона жители в Руската федерация срещу 1 милиард население по отношение на Запада, 15 пъти по-малък военен бюджет от този на НАТО и същевременно Русия е проблема на всички проблеми. И тя ще глътне Европа едва ли не. Не знам какво точно виждат като заплаха евроатлантиците у нас, а и не само. Тази статистика е просто кръсноречива. Няма какво да се допълни повече. Всички знаем за, вече не знам кой път ще кажа, ядрения потенциал, но нали не си представяте просто изведнъж да почнат да летят ядрени бомби над Европа. И Европа да бъде изравнена с Земята за какво, крайна сметка. Да дойде Путин на бял кон сред пепелта, може би нещо такова си представят хората, което граничи няма никаква логика в това нещо. Сами виждате, че срещу Украина Русия към момента не е използвала ядрено оръжие, което щеше да им спечели войната за дни. И в крайна сметка метафората е много добра, която Боянчо подава. Не мисля, че с атомна бомба в ръка някой може да обере банка. Точно така е. И той също така отбелязва това, че една фраза на Путин, която наистина е много известна, за какво ни е свят без Русия. Тоест, ако се стигне до там Русия да няма, тя ще изстреля своите ядрени ракети и нито ще има Русия, нито ще има САЩ, нито ще има каквото и да било. И точно заради това, защото САЩ прекрасно разбират тази концепция, не се стига и до най-крайните действия. Последният откъс, който съм подготвил, изключително интересен за мен, надявам се и за вас. Не вярвам, че ще се стигне до сухопътна война НАТО-Русия на украинска територия. Варшавският договор никога не е планирал да се отбранява от НАТО с сухопътни войски. Още в самото начало се е планирал да бъде нанесен ракетно-ядрен удар по Северно-Атлантическия алианс. Даже по времето на Елцин, Русия е имала готовност за ядрен конфликт с НАТО и руски отговор винаги се е планирал като удар с ядрено оръжие. Войските на западноевропейските държави не са подготвени за сухопътни битки за въоръжените сили на Русия. Това е причината САЩ да искат връщане на Турция в американската орбита и полагат огромни усилия да бъде свален Реджеп Ердоган, който пречи със своята многовекторна политика. Турската армия е втората по големина в НАТО, но сухопътните армии няма да са ефективни, ако се вземе решение за ядрен удар. Боян Чуков тук отново набляга за сценария за сухопътна война между НАТО и Русия, като го отрича отново и наистина, ако се стигне до там да видим френски армии, английски, немски, американски, сами разбирате, че ще бъдат атакувани центровете, откъдето са изпращани тези армии. Той прави страхотна препратка към Варшавския договор, т.е. това е една последователна политика в случая за отбрана по отношение на Русия от НАТО. Така че този сценарий, според мен, е... имат го в предвид, че ако се стигне до него, Русия ще вземе съответните мерки. Според мен се знае от едната страна, от Запада. Руснаците, предполагам, са го преговорили това нещо 1000 пъти. Така че наистина влязат ли чужди армии в Украина официално, натовски или било то дори не натовски, дори да действат самостоятелно, ще бъдат атакувани центровете и никой няма да се занимава да бие тези армии там. Най-много да останат в един капан като чувал. Другото, което е, разбира се, знаете, че Украина е много близо до Русия, да хвърля ядрени бомби в Украина, ядрени ракети. Сами разбирате, че тази образувана радиация от тези ядрени удари може да повлияе на Русия, тъй като е много близо самата Украина. САЩ искат връщане на Турция в американската орбита и полагат огромни усилия да бъде свален Реджеп Ердоган. Аз вече честно казвам, не знам дали Турция може да бъде върната в американската орбита. Турция се възползва от това, което стана в Украина и Турция се еманципира все повече. От ден на ден, не мисля, че е пресилено да се каже, Турция става все по-независима и все по-суверенна. Това е моето лично мнение, че САЩ няма да могат да успеят да върнат Турция в американската орбита. Не знам дали американците ще съумеят да върнат някой обратно в американската орбита от тези, които са се отдалечили от тях. Просто
американското влияние намаля значително последните години. И примера отново е БРИКС. Това разширение, което стана преди 10 години, това нещо не можеше да се случи, защото, да си го кажем директно, държавите се страхуваха от САЩ. Сега обаче куража е много по-голям, риска е преценен, че не е толкова голям, пък от друга страна, че САЩ може да дойде и да се наложи по един или друг начин, защото пък тези държави, които се присъединиха и тези, които искат да се присъединят, те вече имат един сериозен гръб. Военно в лицето на Русия, икономически в лицето на Китай. Сухопътните армии няма да са ефективни, ако се вземе решение за ядрен удар. Това е нещо, което коментирах малко по-рано. Тук Боян Чуков го затвърждава. Абсолютно точно. Голяма война от тук нататък, ако се води, сухопътните армии ще са тези, които ще влязат последни. След като всичко е станало. И след като всичко е решено. До там се развила военната технология да бъде по този начин. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.